След вчерашното 15-часово среднощно пленарно заседание, на което депутатите създадоха комисия, която да провери има ли корупция в агенция Митници, днес народните представители продължиха работа с изслушване на закрито на вътрешният министър в оставка Калин Стоянов по казуса нотариуса. Междувременно политическите лидери си размениха реплики по повод акцията в ДАНС и бъдещото служебно правителство в кулоарите. Подробностите сега ще научим от Камелия Колева, която следи парламентарния ден. Добър ден! Добър ден от парламента, колеги. Да, днес разгоря стара вражда между двама от мъжете, които в последните 9 месеца вземаха общи решения за управлението на държавата. Премиерът в оставка Николай Денков нарече Делян Пеевски най-голямото зло в България. Пеевски пък му отвърна, че бил най-слабия премиер, който страната ни е имала. Да видим още. Според премиера в оставка, една единствена е причината, заради която отиваме на избори. Делян Пеевски в момента е най-голямото зло, което се случва на България. И всъщност голяма част от проблемите, които виждаме, са именно защото той почна да командва процесите. Той почна да командва ГЕРБ, всъщност той искаше и избори и ние отиваме на избори заради него. Според Пеевски, думите на Денков са от безсилие. Направо не мога да повярвам, че човека, за който се грижих 9 месеца, който видяхте, че изобщо не се справи с длъжността премиер и мога да кажа, че е най-слабия премиер в историята на държавата, който когато се наложи да отида до туалетната при преговорите с миньорите, ми прати СМС. Има ли проблем, че излизаш? Нали? Точно този човек да го каза това нещо, на който му държах ръката, толкова и му помагах, не мога да повярвам, оставам тези квалификации на безсилието, в което се намира в момента. Третия партньор в управлението до сега, ГЕРБ, отказа да вземе страна. Аз не давам оценка на казаното от Денков, но помня, когато дойдоха миньорите от мариците да ги бият тук в парламента, че той се сгуши зад Пеевски. Това го помня до ден днешен. Дали обаче все пак има път назад? Делян Пеевски не изключи тази възможност. Но това трябва да приключи, нали, постоянно да ми звънат, постоянно да идват, а после пред вас да дават някакви странни изявления. С всички тези хора съм бил навсякъде заедно. Не мога да разбера как се събудиха днеска и то е зло. Е, те са злото ли живяха 9 месеца? А Борисов разгледа и друга хипотеза. А ако господин Петков и господин Пеевски решат да направят правителство, защото аз само с ДПС няма да направя правителство, ще бъдем една най-лоша опозиция. Депутатите видяха в случващото се в агенция Митници отзвук от политическата ситуация. Агенция Митници винаги е била управлявана от Асен Василев през цялото време. Всички шефове са назначавани от Асен Василев. От 3 години даже и познат наем в Митници. Да питам. Всичко беше изчегъртано и според мен клановете в момента, които са там, се бият. Естествено, ние знаем защо чак сега, защото се развали управляващата тройна коалиция и по този начин ГЕРБ и ДПС удрят своите бивши коалиционни партньори. Очевидно има много процесуални въпроси, но ние също сме в недоумение като цялата българска общественост. От Продължаваме промяната Демократична България бяха категорични, че оставят държавата в отлично финансово състояние, въпреки опитите да се казва, че имало проблеми в митниците. А от понеделник отговорността за това вече щяла да е на ГЕРБ, ДПС и Възраждане. Тази сутрин стана ясно, че главният секретар на Министерството на вътрешните работи подава оставка. Тази рокада свари част от депутатите тук в парламента неподготвени и докато част от тях видяха в действията на Коцев лична мотивация, то според други има разчистване на сметки предизборно. Да видим още. Има ли винаги моята подкрепа? Предложи го нас, като Анасов, съгласихме се веднага. Не мога да кажа, нямаме информация, надявам се да разбереме. Лично решение предполагам. Очевидно от вчера до сегашната сглобка си разчиства сметки помежду си. Съсипват и последните остатъци от държавността, но не към нас. Оставката на главния секретар е реагарден опит за защита от страна на ППДБ, подобен на този, който вчера предприеха, когато факт на отчаяние напуснаха парламентарната зала.
А междувременно и в този момент, вече повече от 3 часа, депутатите изслушват при закрити врата министърът на вътрешните работи в оставка Калин Стоянов относно дейността на убития Мартин Божанов по Приякор нотариуса. Припомням, че преди 2 дни проведе заседание Временната комисия, която разследва дейността на Божанов. На нея бяха поканени за изслушване 3 главни прокурори, 2 бивши и настоящия Сарафов, и 3 обаче не присъстваха на комисията. Въпреки това председателят Никола Минчев обяви, че ме изпратена повторна покана.